Маники, ела тук. Бързо, бързо, бързо. Хайде, Маник. Ела тук, моето момиче, ела. Ела тук, хубавица, ела тук. Ела тук. Хайде, Маниче, елайте тук. Маник. Хайде, Маник. На. Айде, Маник. Чакай. Кой има хапи? Кой хапи? Кой? Ето. Кой ще щупи метлата? Кой ще щупи метлата? Кой ще щупи метлата? Топче! Топчо! Айде, ела тук, Топчо! Топчо! Ела тук, мило, ела. Ела тук, Топчо. Ела. Хайде. Кой се върти сега? Кой се върти? Кой? Къде сте? Те пак взеха метлата. Маник, ела тук. Ти къде ходиш? Маник, къде ходиш? Къде ходиш, Маник? Къде ходи, Маника? Ела тук. Айде, ела. Ела тук. Ела. Маник! Ела тук. Топчо сере. Елате тук, хубавици, елате тук. Елате, маници, елате тук. О, браво, хубавицата ми тя, браво. Топчо, ела тук. Елайте тук. Ела тук, Топчо. Топче, къде отиди? Пак взеха метлата. Пак я взеха. Ела, хубавице, ела. Ела, хубавице. Браво, милата тя. Браво, миличката ми. Браво. Хубавичката ми тя. Хубавицата ми тя. Кой взема метлата? Айде, бягай, ела тук. Ела тук. Маник, ела. Тук. Маниче, ела тук. Браво, ела тук. Айде, прибраха се под колата. Топчо, ти защо ми вземаш метлата? Аз ще мета. Ти защо ми вземаш метлата? Айде, ела тук. Маник? Маничи? Маник, ела тук. Маник. Ела, милия ми той. Ела, милия. Миличък, ела тук. Пак се прибра под колата. Пак се скри. Топчо, ти пак ли си на метлата? Топчо!
Ела тук, Мил, ела. Защо ми чупиш митлата? Ела тук, Мил, Топчо, ела. Ела тук, Топчо. Ох, милия той. Ох, дебеланкото. Дебеланкото той. Дебеланкото той пак самушка да ми вземем митлата. Търси митлата. Айде сега връвката. Кой се блъсна?